Yeah!
Ще с Бони и Шевчечката на Синка. Thank you.
държава с гимнастика, специално пожелание на бащата на абитуриента. Специално пожелание. Това е един оригинален казалмъжки кучек от оркестър Империя и Спас Вонев на живо. Thank you.
Живи и здрави! И да е жив и здрав, да на тебе да продължи, какво си мечтая да се сбъдне включително. Сега ще да се продължи. Продължаваме пожелание и гимнастика.
И така следващия музикален поздрав. Thank you.
Благодаря много!
Кючек, друг Кючек, Берлацкия, само за живка и гани. И за павлинка. Гимнастика! Thank you.
Yeah.
Благодаря много и... И така ще на всеки музикант. Хайде, ще зойдаме! Рърча! Рърча! Шипи! Херкес и кезеби, дечеке ми оби за ким се чапло съм херкес. Чап, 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 чап! Фак му е схепи, сте гюзели ми с гилер, дечеке ми е гипсин и ярен да мине! Чек! Чек! Камерата чек! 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 Чек!
Благодаря много! Хубава целувка.
Също казала 20, 40, 60, 80, 100 лева дала в банка да бъде жива и здрава и ги е златя просто на битеринка. Пожелая много здраве и любов и продължение в учението. Също така пена. Да. Христина, другата дъщеря на маманка, дава 100 лева. Пена. Да, и пена. Да бъде жива и здрава. Сега пена. Дава на абитуриента също така 100 лева да бъде жива и здрава. И една целувка. И един хубав кичек. Абитуриента 50 лева да бъде жива и здрава. И една целувка. Продължай с шекичек. Маш крони. Давай тогава български пари да ги видим сега. Ще ги обърнем от крони на български, български на евро. Сега дава с съпругата си Анелия. Дава 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180. Дава 200 лева вечерята да бъде жив и здрав. И една прегръдка и една целувка. Да продължава кичека. Ха!
Сега да си жив и здрав. Сега да дойде на Зоя, майката с Санхай. На Зоя майката дава, на абитуриента, дава 20, 40, 60, 80, 100 лева дава да бъде жива и здрава. Също така на Зоя Саката дава. Дава 20, 40, 60, 80, 100 лева също дава да бъде жива и здрава. Кичек! Абитуриента 20 лет да бъде жива и здрава. Сега тук, как обирови сте наред? Няма ли хората излязаха да не чакам? Чакай ви, живо ще дори да бъде живо и негова. Доро! А, Доро! Ари, тебе чакам! Сега и стои се на мол, дават на абитуриента, бъде се обратно, дават 20 лева да бъдат живи и здрави. Баба Добрина дава един подарък на абитуриента, също така един хубав кичек.
Ластика иска, баба Добрина ластика иска. Гимнастика, ластика. Потучаме на една сенце. Няма после. После те изтървам и край. Не ще.